В Ямболския културно-информационен център Безистен откриха изложбата от 19-я международен фотографски конкурс Кокерландия и наградиха отличените. Тази година участваха близо 400 снимки на майстори на фотообектива от страната и чужбина. В финалната селекция са включени 24 фотографии и техни творби. Първата награда, златен медал от фотографска академия Янка Кюркчиева, получи Иво Данчев. Години традиционно в България снимките на кукери са много популярни. Има много фотографии, които са направили много в тази посока. И мисля, че те наистина допринасят за опазването на традициите и за популяризирането им по света. Бронзовият медал отиде при Димо Рогев, а сребърният при Николай Чапкънов. Двете специални награди на спонсорите заслужиха Екатерина Староманова и Анета Мирчева. Специалната награда за снимка на кукери, направена в Ямбол, получи Жечо Планински. Конкурсът и изложбата са част от Международния маскараден фестивал Кокерландия, който се провежда в Ямбол и региона за 24-ти път. Фотографското събитие се организира от общините Ямбол и Тунджа, Културно-информационния център Безистен и художествената галерия Жорж Папазов, Ямбол.